Преди много години в София се оформи едно голямо движение, което се изразяваше в любовта към киното във всичките му разновидности – актьори, режисьори и оператори. И тогава се създаде един клуб на кинолюбителите, в който клуб преподаваха. Рангел Вълчанов преподаваше на актьорите, Бог да го прости, светла памет на Тодор Андрейков на киноверите, а господин Георги Карайорданов на операторите. Разбира се, при господин Карайорданов се влизаше с конкурс. Всеки трябваше да покаже своите най-добри фотоси и така той то утвърждаваше. Там се положиха първите основи на операторското майсторство. Разбира се, след което се създаде Българска национална телевизия и господин Карайорданов беше назначен за главен оператор на Българска национална телевизия. И естествено, той взе най-добрия си ученик, малко скромно да го кажем, за своя асистент в новооформиралата се Българска национална телевизия. Значи, Българска национална телевизия, първото излъчване е на 7 ноември 1959 година от площада. Това е 7-ноемврийският военен парад. А аз фактически съм от тогава в телевизията и трудовият ми договор е януари 60-та година. Фактически струва ми се, че съм останал единствения жив от това време. И така, бидейки асистент на господин Карайорданов, той имаше много високи изисквания. Между другото, той беше високо ерудиран преподавател. Той е завършил преди това българска филология тук в България, а след това операторско майсторство в Лоц. Говореше френски, английски и немски като матерни. Естествено полски, защото е завършил в Полша, естествено руски и литературен български. Беше абониран за доста специализирана операторска литература и така даваше ни достъп до нея да я четеме. Най-яркият спомен, те са няколко такива ярки спомени, това е, че той изискваше изключителна дисциплина от асистентското си тяло и от помощници, които са около него. Първо, операторския шкаф, нали всеки оператор има шкаф. И в този шкаф стоят филми, материали, филтри, светломери, стативи, мишоци и така нататък. Той иска всичко това да бъде подредено в кашони, на кашона да има надпис какво има вътре, а на капака на шкафа да има в кой кашон какво се състои. Най-ярко впечатление ми е направило, че след снимките, когато целият екип отива в ресторанта и почива от тежкия снимачен ден, първо да кажем в Несебър или в Созопол, аз, окаяния, трябваше от всяка една касета филма да пусна по една проба, за да види шефа какво е положението, какво сме снели. Значи това първо да кажем са 10 проби, значи аз трябва да нося филмова лаборатория, проявители, фиксажи и така нататък. И всичко това, докато всичките вечерят, аз пусках проби да се... Това бяха най-ярките ми спомени. И така, през цялото време си виках, обаче се оказа, че това е много полезно за мен. Разбира се, той доста трудно му освободи да стана свободен оператор, защото все смяташе, че още малко трябва докато стана истински оператор. Защото тогава оператор беше звание, беше титла, а не беше професия. Ти можеш да снимаш, но да не си още оператор. Така се формира операторската колегия в Българска национална телевизия. Тогава всичко се снимаше на лента, на 16 мм лента, а някои по-особени предавания и филми се снимаха на 35 мм. По този начин аз вече влязах в рамките на филмопроизводството на Българска национална телевизия и даже участвах като оператор в заснимането на първият сериал "Семейство Калинкове", където Гинка Станчева, прекрасната, играеше една 18-годишна ученичка, а Хайтов беше сценарист на филма. Значи понеделник, вторник и сряда снимахме в студиото, естествено през нощта, тъй като студиото през дена беше заето. Четвъртък и петък се обработваше материала и се монтираше. Събота минаваше през оптика и се гледаше и в неделя се излъчваше. Страхотно темпо, но това пък темпо каляваше целият екип